две неща. Стъпваш на линията, по-назад не мърдаш, за да може от линията да тръгваш само напред. Ситуациите, в които в матча излизаш на мрежата, са ситуациите, в които ти така или иначе я взимаш рано и търсиш развръзката на точката. Не са ситуациите, в които се дърпаш половин метър зад линията или по-назад. Ти провокираш това нещо да се случи. Второто нещо, колкото по-напред, колкото по-навътре влизам в корта, толкова по-широка стойка и толкова по-напред горната част на тялото. Защото ти добре, проуча добре и на волето прав. С всеки следващ удар, колкото повече заближаваш, толкова повече напред натискаш. Все повече. Ай, стъпи върху линията и само напред оттам. Горе дръж ракетата в замах. Да. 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 Натисни я. Браво. По-добре. И тук можеше след втория удар да си напред. Нямаше нужда да спираш там. Ако се случи така, че да можеш да влезеш по-бързо, прави го.